Мамо, да знаеш, че ние с Роси сме вече вкъщи. Здрасти, лело Мими. Хей, сладури. Такачка, браво! Ей, сега ще ви направи нещо за хапване да обядвате. Добре, мамо. Тони, мамо. Вие измихте ли си ръцете, като дойдохте? Да. Такачка, така до лактите, нали? Ау, колко сте се напрашили! Айде да минете и през банята да се измиете крачетата. Че то лятото с джапанки няма как. Вие напрашили сте се. Добре. И вие сте с дрехите отвънка. Значи, като сядате на леглото... Не, добре, чакайте. Аз ще ви постеля нещо предварително на леглото. Роси, сядай спокойно, бе, лело, бе, ти да не се притесняваш нещо, душичка.